Абе, ти добре ли си? Гледай сега какво ще взема. Днес стачираш, има ли пакта? Бро, няма да има днес пакта. Аз не съм играл в пакта от една седмица, може би. Просто Майнкрафт тотално не ми си играе тия дни. Единствено, дето съботорен точно под картината, ако си от компютър, ако си от тел, не знам. Така. Абе, уж това трябваше да бъде с мотори носета. Тука сега ще се гърмим и ще става мазало. Дай ми оръжията, дай ми оръжията. Не! Ах, баща! Само да имам от унеси стики бомбс. Аз имам... ето ги. Имам някакви. Петър Чубрат. Имам Proximity Mine, yes. Старек! Ела тука, бро. Пазете се от Proximity Mine. Come here, little friend. Come here. Чуваш ли ме? Пази се от Proximity Mine, човек. Опитвам се да се пазва. Yes! Добре, това на къде е? Ау! Николайчо! Николайчо ме гръмна! С бомба съм! Какво става с камерата? О! Але. Не го ли на... Добре, направих го. Абе, как се гърмеше това ракетите, бе? С кое копче? Чакай малко, не знам. Леле, тука си брал лайката. Добре, с кое копче се гърмеха по дяволите? Жи бе, ретар! С кое копче се гърмеха? Жи бе! Жи не става! Колко пъти ти кажа? Като не можеш, какво да те правя? Аз не знам с кое ми е настроено на мене. Би трябвало да е с това, с G, ама... С тая. Човек, кара се да стига на тъпия лоурайд. Оф, аз къде скочих, ужас. Ужас. Не! Защо? Как паднах? Тука защо скочих, аз се знам. Айде бе, няма ли да свършва вече? Подявалите това на къде е? Как изпуснах тъпия чекпоинт, бе? Само дано не е отгоре. Само дано не е отгоре, подявалите. Чекпоинт ли, бе? Да. Аз съм много зле обаче. Опитах се да направя едно нещо. I believe I can fly. Палма. Добре, задържах се някакво и аз не знам как. Хубавото, че все още вече съм на втора позиция, но това е хубавото, защото можех да съм на пета, например. Защото направих за малко да фе. На първа позиция, добре. Стой. Човек, аз ако знаех как се стреляше това, би трябвало да беше с джема, не става, бе. Ще я взимам буст и ще да съм на финиша вече. Някой ще се набумка. Те ми свършиха проксимитата. Някой ще се нагърми добре. Добре, на тук и би трябвало да сме на тук, да. Добре, аз имам шанс да съм на първо. То ми е със себе, човек, какво джите гони. На коя позиция каза, че има шанс да си? Няма шанс да съм първо, не. Не успях! Фак! Добре, бе, аз карах с пълна газ. Не бе! Как тази тъпък таратайка така ще обърне, бе? Добре, качих се. С 300 зора. Дайте си го на first person. Добре, тук няма смисъл от буси, защото може да минеме на чекпоинта. Тук лорайче.
по-полека. What? Ракети ли бяха това, бе? Айде бе, няма ли да наближиме финиша някъде, бе? Оу. Тука не се превъртях и направо фейлнах жестоко. Добре, съм натрупал явно доста добра преднина. Ще натрупам аз. Охо, нашето познато скокче. Да не го направя от първия път. От първия път, ама... Гати късмет изкарах, човек. Просто... Евала. По принцип аз нямам късмет, обаче тук ми върза. Охо, човек, аз ви превъртях, бе. Не съм ви превъртял, де, оп. Химна на България, моля! Леле, мале, направи го! Как? Този те на мен стигнал, бе. Амено! Четвърто място! Факари! Оп, ето го финиша! Умри, бе! Айде! Много обичат да ме плашат. Ужас, какъв този грозен цвят, бе. Ти знаеш ли какво стана сутринта? Не ме интересува. Затова се изгорях, заради теб. Заради теб и... Не ме интересува, бе, колко пъти ти кажа. Много сяк, мерси за чирите. Ох, екран. Пш. Ти къде си? Назад ли си някъде? Ти ли си със синята кола, бе? Да, светло синя. Ти по-грозен цвят не може да избереш. Петърчо, любов моя! Ходи в ада! Не, за люпинг. Как станах на четвърта позиция? Хеее! Добре, блъскай. Добре, тук ми върза леко. Това! Не ми отбуста. Чакай, те на мен ми взимат. Оу! Таратор мръсен! То ме бутна, бе! И аз не го бутнах също. Така че... Баси, аз станах на 7-ма позиция. Сериозно ли? Съжалявам, ама... Що да го бутна лекичко? Сериозно ли някой? Това е разочарование. Аз съм за сега на първа. Знам, не ми се фукай. Бързо бе, самолет такъв! Добре, тук сме много близко с един пич. Търчела тука. Дай буст. Брат, пусни. Опа, влизаме в тунелите. То ми даде точно на завоя ли, бе! Баси късмета, човек. Даде ми точно на завоя буст. Аре, паднете по това, бе! Мен тук се опитват да ме неутрализират, ама... Опа, измъкнах се някакси за сега. Да, ме неутрализираха по много път начин. Тук има wall ride. Добре, please, fail! И аз го направих, де. Не ти, другите да фейлнат. Никой не го е фейлнал ли, бе? То е лесен, как искаш да го фейлна? Освен, че колата ми направи 13 калбета. Ужас, тук как се спрях. Айде, къде е финиша, бе?
Какво направи, бе, пич? Какво направи, бе? Добре, се задържах някакси. Карто дупка! Не, пускай буст, не пускай буст. Къс. Без буст, без. Ще бягам от това. Добре, сега ми трябва буст, ми трябва. А, така. Оле, как се завъртях? Прескоча чекпоинта! Сега той като ми вземат бусти става лошо. Добре, прецакай го. Не, разказа се, не ме буст, не. Финиша, леле, още, има време, добре. Ох, защо тия са настрани? Ох, аз си знаех, че така ще стане. Газ. Не мога да ви Аз завете, за не малко мога. да изпадна. Ми падай. Ама не изпаднах. Завойчето няма на то, там завой мен. Аз не искам да го бутам, защото Там, за въртулката. За въртулката паднете, някой да падне, аз съм на пето място. Каква за въртулка, бе, човек? Горе е в тунела, няма ли виждаш? Ние сме в тунела в момента. То се върти нагоре. Това е много трудно, да е. Ама не е за подценяване. То няма да се усети, то е easy. Ооо. Добре, той какво направи? Спадна ли? Опа, виждам финиша! Не бе, не го визай, моля ти се. Айде, не! Този прилетява, но нищо, на втора позиция съм. Печелих си една позиция, добре.